Защо пандемията от коронавирус е можела да се предскаже още 100 години назад във времето? Даже най-заедливите скептици са признали, че те са могли да предскажат това преди 10, 20, 50 и 100 години. Човечеството е претърпяло много ужасни пандемии през годините, от които милиони хора си губят живота. Но най-интересното е, че всичките пандемии започват през 20-те години на столетието. Защо? Защо? Се питате вие. Сигурен съм. И в този видеоклип ще разберете защо. Всичко това ни кара да се замислим дали това не е някаква мистична закономерност. Някои даже говорят за проклятието на 20-те години. Дали да вярвате или не, вие сами се решавате. Но историческите факти говорят сами по себе си. Искам да бъда напълно откровен с вас. Когато обработвах този видеоклип, настръхвах неведнъж. И преди да започнем видеоклипа, искам да ви помоля, след като изгледате видеоклипа до края, ще се радвам да се абонирате за моят канал с камбанка, да коментирате клипа. Това помага на моят канал да се развива. Благодаря ви много, приятели. Приятно гледане! 1320 година, черната смърт. Този бум на пандемията се счита за най-мащабната в историята. Пандемията е започнала в източен Китай през 1320 година. Постепенно е завладяла Индия, а след това е стигнала и до Европа. Но на своят пик между 1346 и 1353 година тя е унищожила от 30% до 60% от европейското население, а по целият свят от нея са починали 700 милиона души. Това е 1/4 от хората, които са живели тогава. Вторият бум е продължил до 19 век. Причинителят на черната смърт е бактерията Yersinia pestis, често срещана при бълхите по различни видове гризачи. Малките гризачи от Китай са създали истински катаклизъм. Царували са студ и глад, нашествие с скакалци, а след това бурни дъждове и урагани. Нямало е никакви медицински способи, лекарства, ваксини, за да се бори с чумата още няколко столетия. Но именно тогава страдащите хора от европейските градове са измислили системата карантина. Всички кораби, които са идвали от други държави, пасажирите са стояли по корабите си по 40 дена преди да започнат да разтоварват стоките си на брега. 1420 година в руските хроники е описана като период на мор. По това време в Русия бушуват две форми на чума – бубонна и пневмонична. Сред най-засегнатите са били градовете Псков, Галич, Велики Новгород и Кострома. Смъртността е била много висока от вируса, ситуацията се е влошавала от глада. В следствие вируса се е изострил и е царувал страшен глад, който е сложил край на много животи. 1520 година – едра шарка. Едрата шарка е още едно ужасно заболяване, което се споменава в древните хроники. През 1520 година се счита за времето на едрата шарка. Учени предполагат, че тя произхожда от азиатски страни, а първите случаи на зараза идват от камилите. Вирусът е поразил азиатските страни, особено сериозно е повлиял на демографическата ситуация в Япония. В някои страни са починали даже до 70% от населението. Вирусът бързо достига до Европа. Нужни са били 100 години, за да може всеки да се разболее от това заболяване. В същото време европейците колонизират Америка и донасят със себе си и инфекцията, която моментално заразява цели индийски селища и унищожава племената завинаги. 1620 година – избухване на чума в Северна Африка. Чумата неведнъж е поразявала африканските градове. Алжир е загубила от 30 до 50 хиляди жители. През 1620 година е отбелязана в историята като огнище на ужасяващата чума в Северна Африка. Това заболяване все още периодично се среща в света. 1720 година – чума. През 1720 година е белязана като пристигането на бубонната чума по европейските земи. Тя е получила прякора Марсилия, тъй като първите случаи на болестта са били регистрирани в град Марсилия, Франция. Чумата е отнела живота на близо 100 000 французи. Първите, които са се заразили от вируса, са работници на пристанището в град Марсилия.
които през 25 май 1720 година докторите са твърдяли, че тези 6 човека са починали след употребяването на некачествена храна, но след това са започнали да почиват и други хора. Властите са се опитвали да съхранят това в тайна, за да не се появява паника сред хората, но числата на жертвите стремително са се покачвали. Чумата се е предавала по 3 основни пътя. Дихателен. При него чумните бактерии попадат в белите дробове след като бъдат дишани. Хранителен. Храната най-често може да бъде заразена чрез пипване от заразени хора или полазване, нагризване от заразени гризачи, пряк контакт. При него бактериите попадат в организма чрез ухапване от заразено насекомо, най-често бълха. Когато смуче кръв от болен, бълхата поема заедно с кръвта и чумни бактерии. Различните видове бълхи са различно опасни. Отбелязан е паралел между нагънатостта на предстомахчето и способността на съответният вид да заразява. Най-опасна е плъховата бълха. В разгара на епидемията е нямало нито един случай на оздравял пациент от епидемията. Ситуацията е започнала да се подобрява през октомври 1721 година, но до тогава чумата е успяла да унищожи животите на около 100 000 жители на Марсилия. През месец декември лекарите са обявили края на пандемията, въпреки че са имали отново единици случаи след това. 1820 година – холера. След 100 години човечеството отново се е срещна с вирус. Първата по рода си холерна пандемия. Тази тежка заразна болест е започнала от Калкута. Това е малък град в Индия, но бързо се е разпространил по целия свят, обхващайки огромен брой азиатски, африкански и европейски страни. В най-тежките си форми холерата е една от смъртоносните известни болести, като е възможно заразен пациент да почине в рамките на 3 часа, ако не е подложен на лечение. В повечето случаи смъртта настъпва след 18 часа до няколко дни, ако пациентът не бъде рехидратиран. При холерата се наблюдава тенденция за епидемично и пандемично разпространение. Пандемията е отнела живота на хиляди хора, ако не и милиони. Само след 7 години вирусът е спрял да се разпространява. През 1827 година холерата се е разпространявала най-често чрез заразена храна или вода и много рядко от човек на човек. 1920 година – испански грип. Испански грип, или както повечето хора го наричат испанка, е отнела живота на повече хора, отколкото Първата и Втората световна война взети заедно. През първите 18 месеца от пандемията са се заразили над 550 милиона души, а това е 29,5% от цялото население. За разлика от повечето грипни епидемии, които засягат предимно малолетни и по-възрастни хора в недобро здравословно състояние, при испанският грип голяма част от заразените са млади, зрели хора в отлично здраве. Този грип се счита за най-разрушителният в историята на човечеството, както и по брой заболели, така и по брой починали. Хората, които си губят живота, са около 100 милиона. 2020 година. Коронавирус. През 2020 година човечеството се среща отново с вирус. Епидемията COVID-19 е започнала в Китай и вече е завладяла целият свят. Заразили са се близо 110 милиона души, от които 2,4 милиона души са починали. Коронавирусът се разпространява по въздушен път, кашляне, кихане, говорене, а също така и чрез ръкостискване. Може да се разпространи също така, когато здрав човек докосне каквато и да е повърхност, която преди това е докосвана от заразен човек. Коронавирусът COVID-19 засяга различни хора по различен начин. Повечето заразени хора развиват леко до умерено заболяване и се възстановяват без хоспитализация. Най-често срещани симптоми са температура, суха кашлица и умора. Порядко срещани симптоми са възпалено гърло, диария, конюктивит, главоболие, загуба на вкус и обоняние, обрив по кожата или промяна в цвета на пръстите на ръцете или краката. Тежки симптоми: затруднено дишане или недостиг на въздух, болка и тежест в гърдите, загуба на реч или скованост. Основната нейна опасност се основава в това, че заразяването на здрав човек може да измине от 5 до 14 дни след контакт с заразен, а понякога заболяването протича въобще безсимптомно. Затова даже хората понякога не могат да разберат кой всъщност е самият разпространител. В момента в повечето страни има карантина и строг контрол с маските. Страните продължават да се борят, а любителите на конспиративните теории се опитват да разберат каква е тази цикличност.
Благодаря ви за отделеното време, приятели. Благодаря за всеки един лайк, за всеки един коментар, за всяко едно споделение. Ще се радвам този видеоклип да го споделите с ваши близки, с ваши роднини, с ваши приятели, за да им покажете, че и преди коронавируса е имало още много по-сериозни вируси и пандемии. Благодаря ви. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове, които ги няма никъде в България. Чао, приятели, и до скоро!